И как е, хора, отново се завръщам за трети път и отново с нови части. Миналия път си... също на който ми следи инстаграма, мисля, че разбра, че аз всъщност си продах кормилото. Никъде не съм казал, че съм си продавал кормилото, но всъщност си свалих кормилото и го продадох. И новото кормило дойде и то е Cult Crew. И това е новият бар. Сложихме го всичко както трябва. И също така сме сложили чисто нови Cult ръкани грипове. Тези грипове са ми подарък и според мен стоят перфектно на колелото. Тивите грипове се свързват доста с гумите и като цяло с светлите части на колелото. Като цяло и благодарности на Искрен, който ми помогна да изрежем бара. Беше 780 и го сразахме на 720 и според мен тази дължина ми е повече от перфектна. Така благодаря за ето и този малкия спейсър, който сме сложили тук, понеже ми трябва съвсем малко разстояние и има около няколко милиметра всъщност разстояние между капачката и стержена на вилката. И сега лапата, като ми е по-надолу и с по-малък спейсър, висок райз 9,65 на кормилото и мисля, че ще ми е перфектна височината. И един бърз преглед на колелото. Якото не бе. Притеснявам се само да не падна от той нещо, де трябва да е пейка. Притеснявам се само да не почне нещо да пръска, понеже от време на време пръска, но да не почне да вали като цяло. Да заредя с едно хелче, понеже тия дни не ми са от най-енергичните. Между другото, доста хора ми пишат в коментарите, че пия твърде много енергийни. Истината е, че пия не повече от една на ден и също така съм ги ограничил доста на около пиядам 4 максимум на седмица и то доста рядко. Най-вече пия в такива, никъдето нямам много енергия, обаче доста ми се кара поради някаква причина. И така че да знаете, не съм от най-заребените, въпреки че ги обичам. Доста гледам да се ограничавам. И сега като си почина, ще да преместя оня кикър. Понеже не знам кой го мести, ако и някой от големите. Някой от нашите, се извинявам, но ако някой от другите, просто да престанем да го мести този кикър, понеже когато го слагам надолу, имам достатъчно място да завия, имам достатъчно място да се засиля. Също така го слагаме на място, където да ни трака много, понеже тук е хипер като офроуд почти. Един-два пъти го наместахме както трябва. Даже не се усещаше, когато някой се качи на кикъра. Въобще не дрънчеше и на другия ден беше разместен и беше много тъп. Сега кажете ми, някой байкър ако скочи от тук, къде ще спре? От тревата ли? Аз нямам желание да пукам гумилото му. Даже не знам от какво правят, къде се засилват, за да направят нещо. Със сигурност не е някой скутерджия или скейтър, понеже тези неща ще му са доста гадни. Не знам.
Ще се опитам да го преместя, ама това нещо тежи доста. И каква идея имахме за този скейт парка, то какво излезе. Даже ни го няма халфпайпа, който ни обещаха. Още казаха 3 месеца. Ама още година. Днеска не ми е от най-продуктивните дни. Днеска е на офроудка. Днеска е нито студено, но нито и топло. Някакво много бъркано време. И да, като цяло днеска ще свиквам на бара. И след няколко дена вече като се постопне, да мога да скачам вече както трябва. Но още сега сещам колко по-лесно ми е всичко. И тия грипове се връзват хипер добре с всичко. Един лайк за новите части. Арчи охраната и съждой. Да. Само като го видя ми става смешно. Стъпалата негова ли са, между другото? Тя си махна, така че и го. Той е този готината охрана, не е... Да, уния дебеля. Не е уния... Вика полиция. То някът са търкала до тук. И така речи имаш фенове. Тези 5-6 човека има там те гледат. Аз той няма го снимам. Да, ще. Бас, не снимах обръщането. Не снимах обръщането. Те с гъбали коса бият там.
Той го снима вече. По две. И той тук, нали, как се говори с лъчина, зачумаята и вика, гледай го сега този, гледай го. Махай се така, писна ми вече от вас. Не ми се писна да колета, ма. То не са ми писна обаче. Само не се сдържах, почнах да се смея и викам, някакая кара. I've been getting money, where the fuck you been?